Така, вече си имаме нови две попълнения в групата. Може да видите, това е Габриел Батистута. Това е Хикс тройка. Айде да гаси вече. Това е с двигател на Хикс тройка. Ето, Карлсън тунинг. Страшно е. Ето го и мистер Влад Иванков. We are going to this beach. Фетовая. Добре ли, а? Ама не, питам, добре ли е? There is a lot of boats over there. As you can see. Тук е много добре. Yes, we can. Parole di Obama. Да. Еми, ако искаш да кажеш нещо умно, ето Владо се мъчи да гарира. Да гарира Батистута. Каската трябва да се стане. Разбира се. Ултрас Норth. Видим бойс. Бе! Аз вчера не съм бил с тази каска. Снукърс, релито... Сноркелинг. Да. Демек с сноркел. С шнорхелинг, с снек бар, да ви та. Я ми свали това. Ти не мога да намери къде мога механизъм. Ай, готова на статна чак. Ей, тапак, майка ти ще ба! Сега ще сваля.